Здравейте, ютубъри! Аз съм Дракно ФТЛ и днес ще покажа спауна на Minecraft България. Това е админа. Оп. Чакайте, че го написах с наклонена. Да. Тук това не знам. Да, вижте, той каза за дръм. Това е от няколко дена този. От няколко дена играя в този сервер. Ще дам IP-то, който иска да влезне. Да знаете, пише се Дракно. Ето. Кажете ЗДР на YouTube. Сега, тук ще покажа някои работи. Значи тук, за да излезете от спауна, тук минавате през всички места. И тъй. И сега, тук може си енчантните меч на Sharpness 2 и може си го сложите на Unbreaking, да може да не се чупи много лесно. За кирката на Efficiency 5 и на Unbreaking 3, ето, ясно си я направил. И за брадва и за лопата също става. Надолу е в шопа. Да, това не знам, сигурно Хопер го е правил. Да, много ясно, че Хопер го е правил. Да, забравих да кажа, Хопер е оунера на сервера. Тук може да вземете, може да купите всичко. И тук има дърво, има... Ей, тапак. Ей, тапаци! Да, много тъпи хора има тук. Имам много смотани. Да, ето го админа. Пише се Enderboss 22. Тук са ресовете. Тук са, нали, откъде му прочетете правилата. Има скайпа на Minecraft България. Minecraft България Support. Тук сервера е PvP. За да станете VIP, трябва да ни пишете на Skype. И тук е скайпа на тези две табелки. Тук е Рус. И тук добре дошли в Minecraft България. Тук е Exit. Тук, ако искате да станете VIP за 1.20, ще ви дадат само флай. За 24